Значи виж играме на Rocket League. На телефон. На телефона съм много по-бързик, отколкото на компютър. Не, аз съм отиснал филми. Това пише доста на тази такова тази едно, две или три. Едно в едно пускам, после играме и на ранкет, аз съм 17 левел. Просто като започнах на телефон беше хипер лесно. Ама не съм играл от една година. Просто видях, че има това. Аз я бях изпил и стъпих се. Почва да знам. Ай, го, влезеш. Няма по да влезеш. Що да влезна, да. Тук дали ще може да ударя задно ножиците в край? Не! О! Сейф! Мистер Секс бокс. Вкарвам! Не бе, запълно. Автогол! Браво на мен. Слушай, автогол. Не. Малко объркване тук става. Бегва. Това беше добро, може да го извърта. Още едно гол. No problem. Дали ще влезе? Не. За какво да влизала? Толкова сами вкараше. Почтела, най-добре. Албалец. Не, тук е. Всяко различно сами получава. Тук дали ще влезе? Това беше спреднала. Бих могъл това лев на матч. Тук гледате 5 по. Сега отивам малко ранкет от секунда. Тук мачо беше ранкет? Не знам. Това след 2 дена връщат боксовете, други ден ги очакваме. Ау, аз съм писал за това. Сори. Тук е много гадно. Много далеч се вижда просто.
Tylko много... Браво, Асио! Тук много гадно красиво, много далеч. Не, тук се пусти чак много хора. Айде да ме сподиш. Дайте ме сподиш. Добре, скажем быстрее. Майка. Где тебя что? Не. Нашия тук що прецака целия гол. Нашия защо не тръгна, бе? Учето му, че съм го вкарал. О, това тук вече беше доста обясната. Това беше добро. Не знам дали ви играете на телефон, който са доста лесно за мен поне. Има за хора, които сигурно е много трудно, ама нормалната е много лесно. За мен нормалната е много трудно, но това е много лесно. Наша. Нищо. О, това мина на косъмче. Не. Паш се гръмна лот. Какъв е шанс? Това просто искам да се гръмна. Как за 16 секунди ще скарам? Давай! Ето това вкара не се скарам. Дай наш, моля те! Challenge. Какво ще става? Какъв сега? Това е тъпия рап на света. Отивам да си купим една количка, която исках от шопа. От шоп. О, майко! Може да купят. Аз в принципе тази спомпаме тази година. Това сложих Васил. Сега да се пробвам с нея. Чакайте. Добре, айде. Сега вече сме ранките. Ама сме сами. И с 18 левел и ще бием всички, където ни дойдат. Това ще да го снимам малко късно в 20 часа. Да се върнем. 12 часа. Не, 11 часа.
Ой, мръсна майка да не види повече бял да ми покажи. Защото да. Тук е с учили. Аз как вече видях. Но мен това да се стопи. Покажа му, да. С новата кола. Искам да се ползва това на това. Не. Ударя в земята. Не, Кристиано Роналдо! Ако тук имах буст, ще да е гол. Само шут набих. Тук дали сега ще вкарам? Няма да вкарам. Айде, гол, матч. Най-добре. Айде да го бива това. Не. Тука първа. И това матч първа. Тето го гледа. О, не съм. Това беше вече много добро. Матча беше със задна листа. Това тук вече матча беше със задна листа. Не знам. Направо като система беше това. Опа. Повече няма игра. Ранкет. Само губа защо. Дай, молят. Молят! То тук матча ми осигури гол. Не. Нищо не е направил това. Това... Молят. Овертайм. Молят. Стигни до овертайм. Овертайм. Който вкара печели. Добре. Кой е овертайм? Ще вкара ли? Да, вкара. А ти тук ли си? Не тук. Тук. Добре. 430 XP. Имам доста готини колички. Та не. Та много готина. Само съм си направил. Хора. Ак да направим тази количка готина. Оу. Охо. Добре, това е сложено. Това... Добре, мисля, че направих готината кола е вър. Има два вида ходък и така. Няма много мога да видя. Това е било ранкето. Добре. Айде се освърли. Представи си въобще чисти въобще иди в моя фото да успи.
Jeszcze zespół trwałe pustowe. Ale się wolno polsku, a to nie wolno. Na pierwsze 25 minut czekam na polsku. Dwa bezlecie много добро. И става ключка как много добро. Я ти така ще вижда сега. Втората ми е опнета, така ще го направя. Не! Виж само колко тако излиза. Аз с толкова не мога да се нямам да бъде. Половината ще ме направя. Спокойно, не съм стигнал. Не съм преса. Ако вкараш ще псувам двете. О, Мерси. Мерси ти си прецака последния шанс за това. Да ти е да ще бъде към майка да се бъде много стрич. Саша го видя. Оп, побежал. Да. Не! Да шибам там много. Шибам. Да, па! Няма какво стане. Явно има какво да стане! Кой се да чупиш този телефон? Ой, бабо, ты что куби? Да, это замок на отсюда. Явно доступ до скорее сюда в Карабагол! Не! Просто не можем. А, то не вкара. Ай, поне вкара машини да се отсрама. Какво обзел да ти еба майката? Няма вкараш, за говедо му да ходите. О, поне това го спасих. Ай, ще вкарам, казвам ви. Това е заради колата си. Тази кола нещо не е спортно вече. О, с тия гуми изглежда още по-свежачко.
Fighting Shopy, mamy sezon statystyk. No jaka frap. A kupujemy sobie mystery item. Czy może budę sobie. No mi gadać, że się to pochać. Dobra. Tak się woli, co widzę. Ciao.